Брати и сестри, мили приятели, всички знаем, че това, което ще вземем със себе си на небето, е нашия характер. Характерът ще реши съдбата ни. В този характер трябва да липсват някои неща, за да можем да бъдем там. Едно от нещата, които не трябва да се намират в нашия характер, това е завистта. И моята проповед тази вечер е озаглавена завистта. Още в началото трябва да кажа, че тя е един от най-пагубните дефекти на характера. Това е дефекта на Люцифер, който стана причина да бъде изхвърлен от небето. И това е дефекта, който ще спре много вярващи хора да отидат на небето. На мен не ми се иска да бъда между тези, които няма да отидат на небето, защото са завиждали. И на мен не ми се иска нито един от вас да не отиде там, само защото е подценил това качество. Завистта стои зад войната на небето. Не можем да си представим, че такава съдбоносна война, и то не къде да е, а на небето, е станала и е причинена от завистта. В Откровение 12 глава 7 до 9 стих четем за нея. Откровението на Йоан, 12 глава от 7 до 9. И стана война на небесата, излязоха Михаил и неговите ангели да воюват против змея. И змеят воюва заедно със своите ангели. Обаче те не надвиха, нито се намери вече място за тях на небето. И беше свален големия змей, онази старовременна змия, която се нарича дявол и сатана, който мами целия свят. Свален беше на земята, свалени бяха и ангелите му заедно с него. Война. Страшна дума. Тези, които сте преживяли, знаят какво значи. Ние не сме я преживяли, но са ни разказвали и доколкото са могли филмите да ни покажат, сме имали възможност да се докоснем до това ужасно бедствие. Каква ли е тази война, война между ангели? Не можем да си я представим. Но във всеки случай е имало война между ангели. Това са същества, които са били създадени по-високо от човека. По-висши същества. Това са същества, които много дълго са се радвали на хармония. Между тях е царувала любовта. За тях е било удоволствие да общуват един с друг. Те никога не са имали противоречия и различия. Винаги са живели в единство. Винаги са били щастливи. Но в един момент започва да настъпва отчуждение между тях. Започват да се разделят на две групи. Тези групи все повече и повече се очертават. Отношенията между тях започват да се променят. Вече започват да изпитват враждебни чувства. Враждебните чувства нарастват все повече и повече и стигат до своята кулминация. Установява се, че тези същества не могат да живеят повече заедно. Не могат да се понасят, не могат да се толерират. Затова единственият изход е войната. Войната трябва да реши кой ще живее и кой няма да живее. И Библията ни казва, че се стига до тази крайна точка.
война. Изхода е, едната страна не успява и тя е изгонена от небето. Защо се стига до това? Човек просто не може да си помисли, че завистта може да има такива трагични последици, че може да се стигне до такава космическа катастрофа от завистта. Защото ако ние хората съзнавахме това, сигурно щяхме да избягваме, както се избягва огънят. Но ние не свързваме завистта с тази война, която е станала на небето. Как точно са се развивали действията там, можем да разберем от случки в историята на Божият народ. Защото тази драма на небето от време на време се повтаря и сред редиците на Божият народ. Една такава случка е записана в числа 16 глава от 1 до 4 стих. Числа 16 глава. А Корей, син на Исар, син на Каат, левевият син, и Датан и Авирон, синове на Елияв и Он, син на Фалет, Рувимови потомци, като си взеха хора, се вдигнаха против Мойсей с 250 души от израелитяните, първенци на обществото, избрани за съветници именити мъже. И така събраха се против Мойсей и против Арон и им казаха: «Стига ви толкова! Цялото общество е свято, всеки един от тях и Господ е сред тях. А защо се възвисявате, защо възвисявате себе си над Господното общество?» А Мойсей, като чу това, падна на лицето си. Бунтът на Корей, Датан и Авирон, познат от всички нас, в основата на този бунт стои завистта. Това е едно повторение на драмата, която е станала на небето. В книгата Патриарси и пророци четем, в бунта на Корей се вижда ясно действието на същия дух, довел до бунт на Сатана в небето, само че в по-малък мащаб. След падането му, неговата цел винаги е била да вдъхва в умовете на хората същия дух, на завист и недоволство, същата амбиция за пост и почести. Така той подейства в умовете на Корей, Датан и Авирон, за да подбуди желание за себевъздигане и да предизвика завист, недоволство и бунт. От този цитат разбираме, че това, което е станало по времето на Корей, Датан и Авирон, е всъщност един миниатюр на това, което е станало на небето. Тези трима мъже, именити мъже, отговорни служители в сред Божият народ, са били движени от същия дух. И следователно, това, което стана с тях и сред Божият народ, е приблизително същото, което стана на небето, само че малко по-трагично. Какво направи Корей? От цитата ясно разбираме, че той завидя на Мойсей. Както прочетохме, той е братовчет на Мойсей. Той е специален свещенослужител, работи в скинията. Този човек завидя на Мойсей и имаше желание да стане свещеник.
Библия е с големи възможности. Един човек не само с големи възможности, но и с големи привилегии. Той е присъствал с 70-те души, които бяха извикани на планината и са имали специална среща с Бога. Така че това не е никак случайен човек. Един човек, който от това, което имал възможности, трябвало да бъде образец на духовен живот. Един човек, който има изряден характер. Един човек, който да бъде пример в Израел. Но за голямо съжаление, той се е подал на този сатанински дух. Това, което научаваме също от цитата, че Сатана, носейки този дух в себе си, непрекъснато се опитва да го внуши във всеки един човек, независимо кой е. Независимо какви духовни привилегии има, какви познания има, независимо какво е постигнал в този живот, той винаги търси моменти да внуши този дух в неговото сърце. Така стана и с този Божий мъж. Той завидя на Мойсей. След това започна да организира бунт. Прави много пряка връзка между завистта и бунта. Както след малко ще посочим, завистта не остава сама. Тя не е крайният продукт. Завистта е началото. Но в завистта започва да се развива бунта. Така че този човек започна да работи активно за създаването на един бунт, който не закъсня. Той успя да привлече, освен тези двама души, Датан и Авирон, успя да привлече още 250 човека, не казва Библията, именити мъже. Мъже на отговорни постове. Мъже, на които хората са дали доверие и Бог си е доверил, за да водят Божият народ. Така че тук става въпрос за един бунт, който обхваща елита на Божият народ. Как завършва бунта? Много важно е да знаем как завършва. Затова четем в числа 16 глава 31 до 34 стих. След като той изговори всички тези думи, земята се разпукна под тях. Но явно е добре да прочета и предните стихове. Мойсей им казва: ако тези хора умрат, както умират всички хора, или ако им се въздаде, както се въздава на всички хора, то Господ не ме е изпратил. Но ако Господ направи нещо ново, ако земята отвори устата си и погълне тях и всичко, което е тяхно, и те слязат живи в ада, тогава ще познаете, че тези хора презряха Господа. Мойсей им казва, ако тези хора умрат под естествена смърт, значи няма нищо особено тук, но ако тези хора умрат по един специален начин, ако земята се отвори и ги погълне, това означава, че тези хора са в бунт не само срещу мене, но срещу Бога. Презряли са Бог. И 31 стих ни казва: след като той изговори всички тези думи, земята се разпукна под тях. Земята отвори устата си и погълна тях, домовете им, всички кореяви хора и целите им имот. Те и всичко тяхно слязоха живи в ада. Земята ги покри и те погинаха сред обществото. А целият Израел, които бяха около тях, побегнаха, като извикаха да не погълне земята и нас. Мисля, че не случайно те са унищожени по такъв жесток начин. Мисля, че това е един от най-жестоките начини, по които един човек може да бъде наказан. Да бъде погребан жив. Да влезе в недрата на земята със съзнание. Бог е направил това, за да покаже дълбокото си огорчение от този дефект. Да покаже колко гневен се чувства. И не само да покаже своите чувства и отношение към този дефект, но да покаже на всички хора след това,
да знаят колко отвратително качество е завистта. И всеки един човек, който, на когото Сатана му внушава това, му прави това внушение, трябва веднага пред него да изпъкне картината на Корей. Веднага пред нашето съзнание трябва да изпъкне тази отворена земя, която поглъща него, цялото му семейство, децата му, цялото имущество, всичко, което е притежавал, всичко се поглъща в земята и земята се затваря наново. Ето защо Господ е направил така. Да знаем, да не забравим какво е неговото, колко голямо е неговото негодование към завистта и от друга страна да ни предпази от такава трагедия. Чрез Господ пристъпи към тази мярка, след като предварително беше показал, че той изпитва голямо негодование към завистта. Това той го показа, когато Мариам, сестрата на Мойсей, беше се подала на същия дух. Забелязвате, и за това ще си позволя още веднъж да го повторя, че когато завистта и когато отворим вратата на завистта и тя влезе в нас, тя изпепелява всички човешки отношения. Тя изпепелява всичко божествено в нас. Силни връзки, които са ни придържали един към друг. Може да сме се чувствали много близки. Може да сме кръвни братя и сестри. Влезе ли завистта? Тя поразява всичко божествено и човешко в нас. Не остава нищо от това, което трябва да има. Така че Мариам, сестрата на Мойсей, също се подаде на този дух и знаете, Господ веднага я порази с проказа. Мойсей си застъпа за нея, Господ е излекува от проказата, но казва той, ще трябва да бъде отделена 7 дни, една седмица от стана. Господ направи това, за да покаже, че това е много сериозен дефект и всеки един трябва да се отнесе много внимателно към това. Ако Датан, братя и сестри, си беше припомнил тази случка, ако Датан беше размишлявал върху нея, нямаше да има такава съдба. Нямаше да има такова сериозно сътресение в редиците на Божият народ. Нямаше да загинат толкова много хора, защото много хора загинаха. Той не беше единствената жертва. Но трябваше хората да си припомнят и да знаят, да си спомнят това Божие предупреждение. Така че Господ никога не използва най-крайната мярка, преди да е използвал други мерки, с които да ни помогне да се упомним, да се осъзнаем и да разберем неговото отношение към някои дефекти на характера. Разбираме, че Господ не ликвидира Мариам. Той излекува от проказата и тя се върна към нормалния живот. Така че Господ съзнава нашата слабост и силата на Сатана да не внушава това качество. Но, брати и сестри, след като имаме толкова много примери и такива ясни знаци, които ни помагат да разберем какво е Божието отношение към завистта и колко е отвратителна, трябва всеки един от нас да е внимателен, когато Сатана се опита да му внуши това качество. Същото нещо е станало на небето. Сатана отваря сърцето си за завистта, казва думаше в сърцето си и постепенно тази мисъл го завладява по-силно и по-силно. Сатана, като гледа величието на Бога, неговата мощ, неговата сила, започва да пожелава поста на Бога. Започва да пожелава да взема неговото място. И тази мисъл го завладява все по-силно и по-силно, докато тя става доминираща. След това, както след малко ще разберем, той започва да търси привърженици, за тази цел използва съответни похвати и когато набира достатъчно привърженици, той пристъпва към бунта. Същото нещо, което стана с Корей. Какво всъщност прави завистта, когато влезе в нас? Първото нещо, което прави завистта в нас, е изразено с едно изречение в книгата Патриарси и пророци. Много кратко,
но много точно. Завистта роди омраза. Омразата – бунт. Ето ви стъпалата, ето ви процесите и етапите на развитието на завистта. Първото нещо – завистта ражда омраза. Завистта ликвидира любовта, без значение към кого е. И след това, като ликвидира любовта и се настанява омразата, следващата стъпка е бунтът. Това са процесите, по които, изминаха. Това е пътя, който измина Сатана на небето. Това е същия път, който измина Корей на земята. Първо завист, след това завистта се превръща в омраза и след омразата идва бунта. Целта на бунта какво е в крайна сметка? Да бъде ликвидиран обекта на завистта. Това е целта на бунта. Естествено, това може да го направи само когато мразиш един човек. За да постигне целите си, завистникът се нуждае от привърженици, както вече споменахме. За тази цел той говори това, което обичат грешниците, създава обратен свят. В числа 16 глава четем в 3 стих следното. И така събраха се против Мойсей и против Арона и им казаха: стига ви толкова! Цялото общество е свято. Всеки един от тях, цялото общество е свято, всеки един от тях. И Господ е сред тях. Това са хората, които непрекъснато роптаяха и Мойсей трябваше да изобличава тяхното поведение. И това са хората, на които Господ каза: няма да влезете в Ханан вие. Ще умрете в пустинята. Вие не сте достойни за това. Това беше Божията оценка и преценка за тяхното духовно състояние. Сега Корей им казва, какво казва Корей на всички? Цялото общество е свято. Не е вярно, че тези хора са грешници. Не е вярно, че Бог не благоволи в тези хора. Даже той казва, вижте какво нахалство, 3 стих на ново отчета, цялото общество е свято. Всеки един от тях. Всеки един от тях е свят. И Господ е сред тях. Господ е разгневен на тези хора. Господ не годува срещу тях и им каза, няма да влязат в Кананската земя. Той им казва, вие сте святи. Вие нямате никакъв проблем с духовния си живот. Святи сте вие всички. И кой е свят още? И аз съм свят. И Датан, и Авирон е свят. И тези 250 човека, всички сме святи. Сърцата им пълни с завист. Сърцата им пълни с омраза. И брати и сестри казват, ама ние сме святи хора. Какво обръщане на мисленето? Какво поражение на нас е завистта в човека? Човекът не е наясно какво е. Интересното е, че завистниците имат за цел да спечелят подкрепа. Затова няма значение кои са те. За да могат да спечелят подкрепа, те трябва да им говорят това, което е по сърцето им. И в същата книга Патриарси и пророци се казва следното. Следващото действие на заговорниците бе насочено към народа. За грешниците и заслужаващите укор няма нищо по-приятно от това да получат съчувствие и похвала. Аз съм впечатлен от тези мисли. И разбирам, че грешникът не обича да го изобличаваш, не обича да му говори за грешките и за слабостите му. Грешникът обича да го ласкаеш, да му говориш хубави неща. Това му е приятно на него. Другото го дразни, той се настройва срещу тебе, ако трябва да го изобличиш за някой грях. Мойсей по силата на службата, която имаше и задължението, което имаше като Божий служител, той трябваше да говори за слабостите на народа. Ама на народа не обича това нещо. Сега да дойде един човек и почне да ги дълъскае. Вие не сте грешници, вие сте светци, всички сте святи. Така той спечели народа на своя страна. Народа се подаде на това влияние, което беше знак за бунта. Когато завистникът търси привърженици, той прави две неща.
За едното вече говорихме, той ласка и грешника, за да го спечели на своя страна. Не, че го обича толкова много, не, че му са свидни тези хора. Напротив, той не ги цени, но в момента те му са нужни. Затова той успява да примами сърцата им. И освен това започва да говори за... Истинския Божий служител започва да говори негативни неща. Постепенно започва да срива авторитета му и да говори така, че да настрои хората срещу него. Да каже, този човек, който ви изобличавал, той не е добър човек. Той не е имал добри намерения към вас, затова той ви е гледал негативно. Ама той не е добър човек. И ето какво чета в същата тази книга, Патриарси и пророци. Така нежният баща и търпеливият пастир, представяха в най-черни краски, като тиранен и узурпатор. Ето какво прави завистта с нас. Създава един обратен свят. Тя, както преди малко, поразява всичко нормално вътре в нас. Мойсей, човекът, за когото Бог казва, няма равен на този човек. Ако има пророци, с тях съм говорил на сън, чрез видение, а с този човек аз говоря лице с лице. Това е високо почитан от мене. Брати и сестри, завистта не обича нито Бог, нито високо почитаните от Бога. И затова сега те намериха начин да настроят народа срещу този човек и да го представят в най-фалшив вид. Ето това прави завистта. Това е същото нещо, което Сатана правеше на небето. Така деликатно настрои хората срещу Бога и започна да го представя в най-грозна светлина. Качествата на Сатана започна да ги приписва на Бога. Завистта е абсолютно себелюбие. Крайната точка на себелюбието. В първа книга на царете, 18 глава и там 7 до 10 стих, четем за Давид и Саул. След поражението на Голият и когато народа видя героизма на Давид, той беше главният герой и той издейства победата, съвсем справедливо му оказаха нужните почести и похвали. Знаете как славяха Давид и знаете какво казаха за Саул. Те не пренебрегнаха Саул, бяха деликатни, но показаха, че са оценили добре постъпката на Давид, неговият героизъм и това, което е направил за съдбата на този народ, и затова му дадоха десетките хиляди. На Саул му дадоха хилядите. Какво стана в сърцето на Саул в този момент? Завист. Изведнъж го сграбчи завистта. Ужасно му стана. Вместо да се радва на голямата победа, да се радва, че в неговото царство има такъв герой, такъв смел мъж, че има един човек, с когото Бог действа толкова добре, веднага го сграбчи завистта. Брати и сестри, знаете, завистта така го сграбчи, тя го полуди. Този човек не можа да се намери спокойствие. Не можа да намери спокойствие. Този човек реши на всяка цена да ликвидира Давид. Героят от битката. Човекът, на когото дължат свободата, държат победата. Той реши да го ликвидира. Какво показва това? Той е на поста му. Давид не е застрашил царския му престол в този момент. Но, брати и сестри, завистникът не иска само пост. Той иска да славиш. Той иска да е най-славения. Той иска да е най-величайният. Той иска да има най-много почести. Заслужава, не заслужава, той ги иска. Той не може да допусне, че някой друг ще има по-големи почести от него. Царят, който стои на престола. Абсолютно себелюбие. Освен това, прибавям към това и поведението на книжниците и фарисеите по времето на Исус Христос. Така болезнено преживяваха, когато виждаха толкова много тълпи след Христа. И в един момент не се сдържаха и казаха, не виждате ли света тръгна след него? Те бяха на власт. Той не застрашаваше властта им. Той показа, че не се интересува тази власт. Но те искат хората да ги следват. Те не искат само да имат власт. Така че завистта не иска само да има власт. Завистта иска да бъде почитана, най-почитана. Завистта иска хората след нея да вървят. След никого друг, освен след нея. Абсолютно себелюбие.
За постигане на целите си завистникът прави нещастен този, който му пречи. Поведението, отношението на Сатана към Исус Христос на кръста. Брати и сестри, изява на тази злъчна омраза. Това, което Сатана направи на кръста, начина по който настрои обществото срещу Христа. Елена Вайт ни казва, че демоните в човешки образ са били там и са крещели. Всичко това ни показва какво прави завистта вътре в сърцето на човек. Какви тежки поражения ни нанася. Този, който дойде да спаси човечеството, той не може да го понесе. Този най-големият благодетел на човечеството, той реши да го ликвидира и го постави на кръста. Той знаеше, че няма да се върне обратно на небето. За него му беше пределно ясно. Ако можеше Христос да го ликвидира, щеше да е добре, но това нямаше да го върне на небето. Но завистта не може да направи нищо друго, освен да накара да премахнеш, да се опиташ да премахнеш този, който ти пречи. Интересното е, това, което направиха, връщам се малко назад, това, което исках да подчертая още по-силно, това, което прави завистта в хората, и мисля, че най-добрата илюстрация в това е, за това е случая с Йосифовите братя. Тези хора теят омраза, теят завист в себе си, и както преди малко казахме, завистта преминава в омраза. След като завистта е преминала в омраза, човек вече не може много добре да контролира действията. И знаете, когато Йосиф дойде, за да ги навести и така да се запознае с тяхното състояние и да даде вест на баща си, те решиха да го убият. Много жестоко дело. Но завистникът не може друго да направи. Бяха унищожени всички кръвни връзки. Нищо не ги свързваше с този човек. Те решиха да го погубят, да го убият. Знаете, че след това те дойдоха малко на себе си и разбраха какво ужасно дело правят, но не можеха да се върнат обратно. Трябваше да вървят напред и го продадоха. Каква тъжна картина е представлявала, сръцезадателна картина е била, е представлявала, когато той е вече поставен на камилите, но малко преди да бъде поставен на камилите, са го предавали на тези търговци. Той е очуден, изумен, какво става с неговите братя. Поглежда единия, поглежда другия и се чуди какво правят тези хора. Това братята му. Брати и сестри, нищо братско не е останало. Завистта е поразила всичко. Всичко е ликвидирало. Това е станало сърцето на Корей. Това е станало сърцето на мощния Люцифер на небето. Това става в сърцето на братята на Йосиф. Това става във всяко сърце, което позволи завистта да влезе в него. В Патриарси и Проци намерих още една забележка, която така ми помогна да видя още едно измерение или още една посока на завистта. В щастието и мира на святата двойка в Едем видя блаженството, което завинаги бе загубило. Потикнат от завист, реши да предизвика Адам и Ева към непослушание и да им стовари вината и наказанието на греха. Щеше да превърне любовта им в недоверие и хвалебните им песни в укор към Създателят. Така не само щеше да тласне невинните създания в нещастието, което сам си бе навлякал, но щеше и да хвърли упрек към Бога и да създаде скръб в небето. Сатана вижда, че Адам и Ева не му пречат. Нищо не му пречат. Но брата и сестри, той иска да ги направи нещастни като себе си. Той завижда на тяхното щастие. Завижда на песните, на радостта им. На нормалните отношения между тях и Бог. Завижда им на това нещо. И затова решава да ги направи нещастни. Тяхното нещастие няма да му помогнат на него. Тяхното нещастие няма да му върне неговото щастие.
Но той изпитва щастие, когато другите стават нещастни. Друга форма на завистта. Едната форма е, когато някой стои пред мене, пречи ми да се издигна, аз мисля, че той ми пречи да се издигна, и тогава искам по някакъв начин да го ликвидирам и да го махна, за да взема мястото му. Това го прави с цел да се издигна, но тук в случая той няма за цел да се издигне. Има за цел да направи нещастни другите. Това прави завистта. Когато тя не може да се добере до целта, която иска да постигне, тогава се опитва да направи всички други нещастни, както той е нещастен. Завистта е не само извратеност на характера, но една безхарактерност, която разстройва всички способности. Разстройва всички способности. Всичко, брати и сестри, в нас става в хаос. Всичко благородно, почтено и добро е ликвидирано. Човекът е едно ужасно същество. Едно опасно същество. Затова не мога да си представя, че хора, които се подават на завистта, ще бъдат Божието царство. Вие какво мислите? Искате ли в Божието царство да живеят хора, които се подават на завистта? Сигурен съм, че сте категорични не. Но, брата и сестри, ние трябва да докажем, че не се подаваме на завистта тук, сега. Всеки един от нас по различен начин е изкушен да завиди за нещо. Да завиди на някого. И ако ние се подадем на това чувство и му отворим сърцето си, му дадем място, това показва, че ставаме негодни за Божието царство. Целият ни характер ще бъде провален. Всичките ни способности разрушени. Някои биха казали, може би завистта намира по-добра почва и засяга способните хора. Хората с амбиции, с възможности, които понякога не са толкова реализирани, колкото им се иска. Но за нас обикновените хора, които нямаме за цел да ставим председатели, министри и други, сигурно не ни засяга завистта. Струва ми се, че завистта не прощава на никого. И заключението ми за това е от притчата за работниците на лозето. Знаете, че едни хора бяха поканени на лозето, пазариха се с този, който ги не е на работа и работили са усилено през целия ден и вечерта очакват заплатата. Знаете също, че някои хора не са дошли сутринта заедно с тях, а са дошли по-късно, по-късно са били поканени, никой не ги наел. Той ги поканил малко преди свършване на работното време, работили са малко хората. И когато идва време за разплащане, той започва да плаща на тези хора, които последни са дошли, които най-малко са работили, които не са се уговарили с него какво ще им се плаща. Те са имали доверие, че той ще им даде това, което е справедливото. Той им плаща точно толкова, колкото се е пазарил с тях, се е уговарял с тях. И в тях имало голямото очакване, ще получат 2-3 пъти или 5 пъти повече. Но изведнъж са напълно огорчени от това, че той им плаща същата цена. Едно сериозно изпитание за тях. Те казват, добро е. Справедливо е постъпено. И тези хора имат деца като нас. И те имат нужда от хляб, както и ние имаме нужда. Това, че не са дошли на време, не са виновни, те са излязли рано, но никой не ги е поканил. Тези хора са чакали до последния момент, който показва, че са трудолюбиви хора. Добре е направил. Но, брата и сестри, тези хора не мислят така. А как мислят? Казват, какво правиш ти? Как е възможно? Ние работихме толкова много. Работихме в най-трудното време, когато беше горещо, трудно работихме и ние ще получим колкото тях. Той казва, господа, защо вашето око е завистливо? Вие завиждате. Ами тези пари са мои. Получавате ли каквото се оговорихме? Получавате го. Тогава, какво ви интересува, колко ще дам на другите хора? Те са мои пари, това е моя преценка. Защо вашето око е завистливо?
Брати и сестри, вижте в какви древни неща се проявява завистта. Как мислите, проявявали ли сме я понякога? Моля? Всеки знае, всеки познава себе си и добре да се огледаме в тази светлина. Някога се раздаваха календари и нямаше достатъчно. Държавата не позволяваше да се отпечатат достатъчно календари, сега ги отпечатваме, няма кой да ги купи. Тогава обаче нямаше календари, имаше кандидати. Не можем да разпределим календари. Не знаем по какъв принцип. Винаги ще намери хора, които са недоволни от това нещо, които завиждат, че някой взимал календар, друг не е взимал. Казваме, добре, ще дадем календарите на деца, на семейство, които има деца. Възрастите казват, ами ние и не искаме да имаме календар, ние забравяме датите. Искаме ние. Ами не можем да ви дадем. Искаме ние. И хора се отиваха обидени, оскърбени от това, че не могат да получат календари. Брати и сестри, раздаваха се помощи. Някога имаме трудност да кажем на кого да дадем, на кого да ни дадем. Ами вдовиците, по времето на апостолите. Гръцките вдовици, мисли, са пренебрегнати от на еврейските вдовици. На тях им се струва, че на еврейските вдовици им давали повече. Това не е било верно. Но така им се струвало. Завист. Веднага, много бързо, бързо ни похлопва на вратата на сърцето, иска да проникне в нас, да ни завладее. Влезе ли вътре, почва омраза, почваш да имаш негодование към този човек. Нищо не ти е направил. Това, че на някой му дал повече, преценил да направи, да му даде повече, какво е виновен човек? Ти почваш да го мразиш. Започваш да се охлаждаш към него. Дистанцираш се от този човек. Завистта. Ужасно качество. Завистта изгони ангелите от небето. Завистта хвърли завистниците в дъното на земята. Колко страдания е причинила завистта на човечеството. И ще продължи да причинява. И последното. Ако завиждам, за мен няма да има място в небето. Господе ми помогне да се приборя сериозно и отговорно с този дефект. Амин.